Да обърнем внимание на специалните ходове, ходът ан-пасан. Ако две разноцветни пешки са една до друга на един хоризонтал и два съседни вертикала, и ако едната току-що се е придвижила с двоен ход от първоначалното си поле, то тя може да бъде взета, все едно е преместена само с едно поле напред, т.е. това описва словесно ходът ан-пасан. Сега ще демонстрираме как се случва той. Черните правят двоен ход със своята пешка и двете пешки са една до друга. В този случай можем да вземем по този начин. Ето това е ходът ан-пасан. Ето, още веднъж, ако да покажем с друга пешка, ето, по този начин, все едно пешката е била предвижена само един ход напред. Същото взимане. Да покажем и с бели, ето, двоен ход. Черните могат да вземат по този начин. Много важно да се отбележи, че ходът ан-пасан може да бъде извършен непосредствено след изиграване на хода на противника. Тоест, ако ние изиграем друг ход, и искаме в този момент вече да вземем ан-пасан, това е невъзможно. Няма как да се случи.